Разговор в детайли за това, което предстои като намерение действия от страна на синдикатите. Заедно с Любослав Костов отново ще го представя конкретно и детайлно директор на Института за социални и синдикални изследвания на КНСБ и главен икономист на Конфедерацията. Отново здравейте, добре дошли. Един от първите ни гости сте тук в на нашия нов дом и твой ден вече в новия дом на нова Broadcasting Group. Но даваме по същество напред. Днес предстоят протести. Кой ще протестира? Ами, на този етап са секторни протестите. На първо място, разбира се, градския транспорт в София, където заради липсата на бюджет 2023, взаимоотношенията на Столична община с бюджета, тъй като част от тези взаимоотношения националния бюджет трябва да ги покрива, всъщност дефицита става все по-голям. Той всяка година е на дефицит, но тази година вече заради липсата на бюджет нещата може би ще ескалират и там хората са недоволни основателно. Мисля, че искат около 30% ръст на заплатите. Сега мисля, че в 10 часа има среща в Столична община и предстоят преговори. Ще видим какво ще стане. На следващото място, Български пощи, искам тук само да кажа нещо важно. Вече близо 8000 човека са се подписали в нашата подписка. Знаете, че за да се направи ефективна стачка, да, трябва подписка. 8000 човека от близо 12 000 работещи в Български пощи, което е над 70% от работещите са се подписали. Силно се надявам да не се стигне до стачка и да се разрешат нещата по дипломатичен път на преговорите с министъра. Исканията на работещите са там за 25% увеличение на заплатите, но... Прекъсвам ви. Тук точно. За да ми кажете колко е една заплата в Български пощи. Разсъждахме по този въпрос преди да влезем в ефир, за да си представим колко са 30% увеличение. Ами във връзка с нашите действия в момента, ние направихме една такава усреднена справка. Между 715 и 930 лева е заплата на мнозинството от хората, говоря на 2/3 от работещите Български пощи. Така че когато казвам 25%, когато казвам 30%, разбирайте, че става въпрос между 150 и 200 лева ръст и мисля, че на фона на всичко, което ни се случи и поскъпването през изминалата година е най-малкото, което заслужават тези хора. Добре. И третия сектор, ВИК сектора. ВИК сектора, там много ВИК оператори са пред фалит. От години е недофинансиран също сектора. Също са сходни заплатите между 800 и 1000 лева на работещите. Става про за над 10 000 човека. Тук всъщност... обаче пак ви прекъсвам, защото пък знаем колко се повиши цената на водата през последните няколко месеца. На места доста шоково. Проблема е, че няма генерална дългосрочна стратегия на държавата, какво прави с ВИК сектори, оттам работещите страдат. И нещо много важно, средното образование. 125% от средната работна заплата трябваше да бъде основната заплата на учител, така както беше поет ангажимент години наред и в колективния договор. В момента, тъй като няма бюджет за тази година, и средното образование ще страда. И чуваме нашите членове, че са много притеснени. Учителите са много притеснени. Най-вероятно те също ще изразят своето недоволство съвсем скоро. Така че ако мога да обобща, това, че не беше внесен бюджет от служебния кабинет и не беше прият от вече този парламент, който го няма, беше огромна грешка, тъй като все повече и повече сектори излизат да светят в червено и няма пари откъде да се компенсират доходите на хората, няма пари за инвестиции. Така че ето защо цяла есен искахме да се внесе бюджет. Понеже много се объркахме в парите за образование, говоря за заплатите, възнагражденията на учителите, всички обещаваха, повишаваха се ни 10%. В крайна сметка в момента учителите какви заплати взимат, усреднено, ако можем да дадем някакво число? Ами усреднено те... И да сме коректни едновременно. Те взимаха 125% от средната, но преди една година. В момента настоящата средна, която е близо 1800 лева, данните за четвърто тримесечие скоро ще излязат, ще видите, че заплата на учителя, тъй като от тогава делегираните бюджети не са променени, от тогава разходите за образование като дял от брутния вътрешен продукт не са променени, единните разходни стандарти не са променени. Всичко това, бидейки непроменено в условията на два поредни служебни кабинета, в условията на липса на редовно правителство, в момента те изостават като дял от БВП, изостават като дял от средната заплата и хората с основание в момента всъщност те са една идея по-назад там, където бяха преди 12 месеца. Чудя се, какво време давате на... Като кажа управляващите, ние имаме служебен кабинет, Гълъб Донев 2, с една единствена рокада. Същевременно сме се запътили към избори на 2 април. Изобщо, как ще се фиксирате във времето? Защото вие може да протестирате колко месец, два... Вижте, ние 3. Няма как да чакаме да има редовно правителство, за да изразиме нашите искания и да протестираме. Тоест, исканията ги насочвате към служебния кабинет, иначе казвам. Към момента към служебния кабинет, който възможно най-бързо трябва да подготви бюджета, дори да няма парламент. И в момента, в който има парламент след 2 април, когато го свика президента, на първия работен ден на този парламент да се внесе такъв и с задна дата всичко това се актуализира. Предполагам, че във времето ще отиде някъде май-юни месец, но колкото повече отлагаме това нещо, толкова по-зле става. Чудя се, заявката,
която очаквате да чуете вие за бюджета, кога? Колко време давате на служебния кабинет? Знам, че много толкова... не обичате да говорите в конкретика за срокове, но в крайна сметка... Ще кажа, бюджетна процедура 2024 е започнала преди една седмица. Ние нямаме още прият закон за бюджета за 2023 година. Намираме се в абсолютен хаос. Буквално още утре министъра на финансите да ни покани с социалните партньори да седем да говорим какво ще се случи в бюджет 2023, кое е възможното, какъв ще е дефицита, какви ще са параметрите. И още утре сме готови с нашите конкретни искания сектор по сектор, отрасъл по отрасъл. Всичко това сме го разписали при това много отдавна и цяла есен го наспявах. Между другото, финансите имаха готов бюджет и бяха решили да го внасят, но се отказаха в последния момент поради други причини, разбира се. Аз твърда, че дори да не внасиш бюджет, пак е политика. И какво утре, ако не се случи тази среща или там в близките дни, протестите ще продължават до последно? Тя ще се случи, но протестите ще продължат, предполагам. Убеден сте, че ще се случи. Имате връзка, диалог с Министерството на финансите? Ние работим добре с този министър на финансите, с госпожа Велкова. Въпросът е, че тя е служебен министър на финансите и няма всички правомощия, които би трябвало да има един министър, който държи бюджета. Надявам се, възможно най-бързо да стане това, но протестите няма да спрат. Силно се надявам да не се стигне до стачки, но това недоволство е резултат от дълги месеци безхаберие, ако мога така да го кажа. Ние в продължение на 15 месеца, плашим с протести, обясняваме, че има редица недофинансирани сектори и сега изведнъж, когато вие казвате ВИК, градски транспорт, нали, български пощи, другата седмица още някой ще се появи, накрая ще се чудим коя дупка първо да запушим, времето си минава и президента каза, че трябва да се обърне внимание на бедността, служебния кабинет в вторият му. Добре, синдикатите настояхте за спешни мерки в няколко области. Доходи, зеления преход, енергетиката и трудовите права на хората. Готови сте на протести в цялата страна. Ако ние трябва... сме в протестна кампания от септември месец. Така, т.е. тези протести ще зачестяват и ще станат нещо нормално за ежедневието. Те са локални, всяка седмица правим в някакъв град нещо конкретно против конкретен работодател с конкретни искания, против конкретна държавна администрация. Така, дайте набързо да влезем в детайли по тези няколко области, за които говорихте миналата седмица. Ние дори излучихме част от пресконференцията съвместна, която направихте с колегите ви от КТ Подкрепа. Доходите. Конкретно, колко? Доходите, ръст на минималната заплата на 850 лева от 1 юли, като се приеме така бюджет 2023, като междинна стъпка към онези близо 1000 лева, които обещава Кодекса на труда по така приятното правило 50% минимална от средна заплата, което е стъпка в правилната посока, но след това трябва да, разбира се, да тестваме адекватността на тази минимална. Но по минималната 850 лева минимална работна заплата. Да, по минималната това добре нещо и ръст на доходите, говоря за средните доходи с минимум 15%, независимо дали става за въпрос за бюджетен или частен сектор. Как става това с бизнеса? След малко господин Велев от Асоциацията на индустриалния капитал в България ще седне на вашето място. И това със сигурност ще е любопитен момент да видим какви са нагласите на бизнеса. Как в частния сектор, как ще задължи държавата частния сектор да увеличи с 15% няма доходите? Да я задължава, частния сектор го прави. Ако видите 2022 година, сколко е нараснала в частния сектор, средната ще видите около 15%. А държавата прави ли го? Ето, това не е другия въпрос. Ами като няма бюджет, как да го прави? Аз затова казвам, че бизнес е по-добър работодател от държавата през миналата година. Тук това е доста добър реверанс към бизнеса, който направихте синдикатите. Да, което си е, трябва да го кажем. Ние с бизнеса имаме основен спор по минималната заплата в момента, но по средните доходи бизнеса в частния сектор ги дигна. Държавния нещата не се получават поради всички тези неща, за които си говорим. Добре. В момента. Необлагаем минимум друго, искаме... Необлагаем минимум така? Да, който да... Всъщност минималната заплата в развитите държави, тя не се облага с данък. Дали се казва данъчен кредит, дали се казва данъчно облекчение, дали ще е необлагаем минимум, както искате го кръстете, но България е една от, да не кажа, единствената държава в Европейския съюз, която няма необлагаем минимум. Това е естествено, стимулира и развитието на икономиката и потреблението на тези хора. Пък и сега, като имаме някакъв вече механизъм, прият от законодателната власт, един необлагаем минимум всъщност би до голяма степен решил проблема с минималното заплащане. Дотолкова, доколкото трябва да се приближава към заплата за издръжка. В областта зелен преход, извинявайте, щях да кажа зелен сектор. Зелен преход, какво визирате? Онзи протест, който искаше да защити работещите в ТЕЦ-овете
въгледобивните централи или още поели, нещо? Поели сме един ангажимент, който няма как да изпълним. 40% намаление на въглеродните емисии от енергетиката. При имате ли че... представа до къде стигнаха? Нали щяхме да започваме предоговаряне? Парламента гласува мандат един на вид на служебния кабинет Петанов, който, да започне предоговаряне. Да, по ангажимент, че ще започне. Надявам се синдикатите да бъдат включени в това предоговаряне, защото тук сега е лесно да си говориме. Депутатите го приеха с мнозинство и бизнесът тук ни подкрепя, но като отидем в Брюксел, дебата ще бъде много тежък. Добре. И трябва да се правят много тежки компромиси, така че колкото повече, толкова по-добре. И на финала, енергетика. За енергетиката, кои са ключовите въпроси, от които едновременно се вълнуват синдикатите, едновременно с това са готови и да излязат с твърди действия, протести? Ами, първо, трябва да си осигурим такива базови мощности, които да ни гарантират нашата енергийна независимост. На второ място, работните което места. Което какво значи? А нови мощности на АЕЦ Козлодуй или изграждане на АЕЦ Белене? Защото това се заговори през за последните седмици. За да стигнем до разговора какво значи, трябва първо да си гарантираме, че няма затваряме нещо, което зад него няма алтернатива. Същото важи и за работните места. Няма как да тези хора да останат без работа, без да имат преди това осигурена преквалификация, квалификация и да бъдат насочени къде да работят. Добре, да си осигурим собствени мощности. Друго? Да запазим работните места на тези хора. Да става въпрос за 10 000 човека пряко ангажирани, пък самата логистика около земете Старозагорския регион, всички хора, които са ангажирани, може би става въпрос за над 50-60 000 души само там. Така че това е един огромен масив от работна ръка, който трябва да бъде, да му бъде осигурена адекватна алтернативна заетост за достойни доходи, не за минимални заплати. Това са квалифицирани хора. Благодаря ви, господин Костов. Това е една тема с продължение. Разбира се, защото тепърва ще се развиват въпросите. Изпращам ви от студиото. Благодаря ви още веднъж. Успешна седмица и каня тук при мен. Господин Велев, заповядайте.